Тази неделя продължава с председателя на ДПС Мустафа Карадая. Разговаряхме с него в петък по обед в Народното събрание. Намерението беше да е кратко, но от дума на дума стана разговор. През тази седмица председателят на Движението за права и свободи показа в дискусиите в пленарната зала две секции, които го карат да се съмнява в машините. В едната от секциите контролните разписки и подписите в избирателните списъци съвпадат, но потвърдените гласове са с два по-малко, а в другата секция отчетените гласове са с един повече от броя на разписките и подписите в списъците. За тези промени, за истериците и за милицията, за гласовете пуснати за ДПС в подвижни урни, за протестите и възможността за кабинет на малцинството, както и загадката, която все не намира точно обяснение. Къде е народният представител Делян Пеевски? Председателят на ДПС Мустафа Карадая сега. Господин Карадая, тази седмица в пленарната зала гледаме драмата Изборен кодекс. Каква е ролята на ДПС в нея? Драма не гледам аз. Изглежда драматично това, което се случва в пленарната зала. За вас е драматично. Каква е драмата? Ами виждаме народни представители, които скупчени около трибуната. Съм в истерия. Ето, имаме емоция. И да, има. Едни народни представители, които са в истерия. И тук основният въпрос е, защо са в истерия? Какъв е вашият отговор на този въпрос? Нашият отговор беше от трибуната на Народното събрание с посочване на факти от разминаванията на физическите носители и електронния вод. От там нататъка вече отговорите ви ги оставям на вас и истерията е разбираема. Тоест, вие с примерите, които вчера дадохте в пленарната зала, казвате, че е имало манипулации на изборите предходните. Няма доверие на този изборен резултат по този начин провеждано гласуване. Така, още един аргумент, ако може. Аргументът, че има хора, които притеснени дали ще се справят с този вариант на машинно гласуване, не отидоха да гласуват. Чухме от истериците понятия като морал и няма да ви позволим, не си помисляйте и ще налагат на някого. Какво? Да отговоря и на въпроса какво? Съгласно Конституцията на Република България, всеки български гражданин има право на глас. В изборния кодекс пише, че гласуването е задължително. А технологията, с която ограничават българския гражданин, който иска да гласува, да не може да гласува, за тях е морал. Господин Карадая, по първото нещо, което казвате като аргумент, ако имате съмнения в това, че вота е бил подправен, защо не сте го спорили пред институциите, прокуратурата, защо не сте сезирали за тези случаи, които разказвате? Ние говорим за изборен кодекс. Аз разбирам, че има едни народни представители, които са участвали в избори за Народно събрание, но детската им мечта е да бъдат следователи, а не са кандидатствали да станат следователи. Ние не сме следователи. Ние сме народни представители. Трябва да се ръководим от интересите на народа, а не да ограничаваме народа. 4 ноември 2021 вие казвате, гласувайте с машини, лесно е, всеки ще се справи. Какво се промени от тогава до сега? Да, призоваваме да гласуват, защото хората казват, няма да се справя и няма да ходя да гласувам, затова сме призовавали. Но не сте вярвали, че всеки може, въпреки че сте го написали? Винаги сме твърдяли, че ако има проблем в гласуването, да речем, недействителни гласове, сгрешени протоколи. Аз мисля, че имам малко опит в тази работа. 11 години бях секретар на различни централни избирателни комисии за провеждане на различни избори. Значи знаете технологията на изборите как изглежда? И ако тръгваме да решаваме един проблем,
това не означава, че трябва да създаваме друг и то конституционен проблем. Да нарушаваме конституционни права на граждани. И затова ние казваме и от 2014 година призоваваме хората да не им създаваме проблеми, да се гласуват с бюлетините, както до сега са гласували. Машината, скенер, да приеме гласа, когато той е действителен, и машината ще разпечата и протокол от гласуването, ще преброим и бюлетините, за да има доверие на гражданите в изборния резултат. Хартиената бюлетина в полза и подкрепа ли е на резултатите на ДПС? Хартиената бюлетина е в полза за гарантирането на правата на българските граждани, така както е разписано в Конституцията на Република България. От друга страна, гласуването е задължително. Е как е задължително, когато на човека му ограничаваме възможността да гласува? Така, следващия въпрос. Как си обяснявате, че в общините, където резултата е предимно в хората гласуват за ДПС, когато гласуването стана изцяло машинно, тогава започнаха да се увеличава броя на мобилните секции и много хора да се нуждаят от това в дома им да отиде да се гласува, където може само с хартия да се упражни правото на глас? Така, веднага ви го обяснявам. Изборният кодекс е посочил, че се образуват подвижни избирателни секции за хора с увреждания, трудно подвижни и така нататък, по преценка на личния лекар. Изборният кодекс е казал и още нещо. Изборните секции се образуват от кмета на общината с заповед. И подвижните, и неподвижните секции. Нещото, което вие в момента не сте му обърнали внимание, никъде в изборния кодекс не е записано, че демократичната полиция, съгласно указания на политическото ръководство, може да се превърне в политическа милиция, да вземе избирателните списъци, независимо дали са за подвижни или за редовни избирателни списъци, и да обикаля от къща на къща българските избиратели. И като резултат на това нещо, всяко едно обжалване в съда, само тези, които не са обжалвали, не са спечелили делата срещу незаконните действия на милицията. Когато се гласува все още с хартия и на машини през 2021, 283 са избирателните подвижни секции и гласуват тях около 8000 души. На последните избори гласуват около 15 000, двойно повече. Голямата част от тях избиратели на ДПС. Какво е вашето обяснение за това? За промяната в числата? Ние с вас трябва да направим една проверка в НОИ. Колко са българските граждани, сега точният термин да, в неравностойно положение да кажа, да, защото мисля, че са някъде около 600 хиляди. Обяснението е много просто и елементарно. Има една класическа партия в България, нарича се Движение за права и свободи. В рамките на закона и на правилата се опитва да изпълни закона. Ние сме успели да организираме хората в неравностойно положение в нашите общини и чрез младежката ни организация, чрез партийните структури, да им разясним законодателството и да ги улесним. Не знам какъв е упрека. Господин Карадея, пример. Община Стамболово. Над 50% от всички хора гласуват в такива подвижни секции. Поздравления! Поздравление и на и на местната власт, поздравление и на партийния апарат. Къде е закононарушението и какъв е упрека? От 312 гласа, 289 за Движението за права и свободи. Благодаря на всички български граждани, които са подкрепили Движението за права и свободи, които се опитваме да бъдем гаранти, защитници на демокрацията, гарант и защитници за спазването на Конституцията и законите на страната. Господин Карадея, когато активисти на ДПС или кметовете на ДПС организират гласуването и отидат в дома на човек, който е трудно подвижен според списъка, за кого според вас ще гласува този човек? На хартия. Нещо не можах да ви разбера въпроса.
Ако имате някакви обвинения или някаква информация, или някакви питам факти, моля ви се... По фактите. Фактите са тези, когато започва да се гласува... Задавайте въпросите към мен, към Движението за права и свободи, към народните представители, към политиците, ако имате. А иначе за вашите внушения... Някъде другаде внушенията. Господин Карадея, какво внушение направих? Питам ви просто за вашия отговор на Изборните резултати са публични. В сайта на Централната избирателна комисия, включително и машинациите... Виждате ли смущаващо, че цяла една община, 50% от гласовете в нея, са пуснати в подвижни урни? Не, не виждам никакъв проблем. Не виждам никакъв проблем. Поздравления. Очакванията ми са масово в България, българските граждани, включително и вие персонално, да гласувате за Движението за права и свободи. Това е правилният вот. Това е правилният глас. И така трябва да бъде. А виждате ли нещо смущаващо в увеличаването на броя на трудно подвижните хора? От 8000 на 15000? Аз виждам смущаващо не, че хората са гласували за ДПС и 90% са гласували за ДПС. Аз виждам нещо смущаващо там, където хората не са гласували за ДПС. Може би липсва организация да отидете до домовете им да пуснат хартиената бюлетина. Как няма да гласуват за ДПС? Там, където не са гласували за ДПС, там виждам смущаващи. И вие сте права. И там вече самите ние, като Движение за права и свободи, трябва да обърнем внимание на партийната си работа, защото явно не сме стигнали до тези избиратели, за да може тези избиратели да видят правилната политика на Движението за права и свободи и да гласуват за ДПС. Защо вместо да ходите по домовете, вашите структури, по домовете на хората, за да гласуват, не направихте обучения, за да гласуват с машината? Вие сте човек-технократ. Не можах да разбера вашия въпрос поради една проста причина. Първо говорим за изпълнение на закон, който предвижда хората в неравностойно положение да могат да гласуват по домовете си, нищо нередно не видях. Тук това е едната категория, а другата ви част от въпроса е обучение. Ние направихме обучение с младежката ни организация и видяхме, че народната милиция, политическата милиция по време на избори привикваше нашата младежка организация и ръководителите на младежката ни организация да подписват протоколи, че няма да обикалят при хората и да ги обучават как да гласуват машинно. Така че няма проблем тези две теми да ги коментираме една по една, но смесвайки ги, няма да правите внушение. Заповядайте. Следващия въпрос. Давате ли ми? Да, естествено. Добре. Вие дадохте вчера в пленарната зала два примера за грешки, свързани с машинното гласуване. Колко грешки сте виждали в протоколите? В протоколите сме виждали много грешки и поправки. Те пак са публична информация. Примери, които са и в публичното пространство. Протоколи от гласуването са само с хартия, които са с едни и същи, а би трябвало да са уникални номера. В Пернишкия квартал църква получен протокол от комисията, който има 11 гласа за ГЕРБ, докато стигат до ЦИК вече с 112 гласа. Такъв тип грешки не ви ли навеждат на мисълта също, че хартията крие рискове? Ние такава технология не сме предлагали от 2014 година, госпожо Цънцарова. Още веднъж ще ви кажа. От 2014 година Движението за права и свободи предлага да елиминираме субективния елемент при броене на бюлетини и съставяне на секционни протоколи. Ако можем да минимизираме и недействителните гласове. И онова, което предлагаме от тогава до сега, включително имаше експеримент през 2016 година в България на президентските избори, е ползването на скенери, както се ползват в Великобритания, Съединените американски щати, за да може да няма недействителни гласове и да няма сгрешени протоколи. Дайте следващия въпрос. Благодаря ви за възможността. Ако не сте го разбрала, пак ще ви го повторя. Ние, за да има доверие в изборния резултат, за да има прозрачни, свободни, честни избори, предлагаме
ползването на машини, но не тези машини, които им видяхме ефекта. Видяхме им резултата. Да вдигна ли ръка за въпрос? Да, заповядайте. Благодаря ви. Господин Карадая, тези сканиращи устройства, тези машини, които предлагате, одобри ли ги комисията? Комисията е гласувала по един начин. Очакваме да видим залата как ще гласува. Предлагате го от 2014. Не среща подкрепа. Не среща подкрепа и в комисията. И в крайна сметка ще излезе един преработен изборен кодекс, в който вашите сканиращи устройства, шанса да ги има е много малък, след като не среща подкрепа в комисия, нали така? Ими не знам, вие явно на Боб или на какво... Не на Боб, вие знаете, като се гласува в комисия, в общи линии се показва мнозинството, нали така? Аз бих ви препоръчал... Вашата практика какво показва? Моята практика показва, че закон ще го коментираме, когато излезе от второ четене, да видим какъв закон ще излезе и тогава ще го коментираме. Господин Карадая, ако ги няма сканиращите устройства, но се върне хартиената бюлетина в изборния процес по начина, по който предлагат БСП, това крие ли рискове за честността на вота? Четири пъти казахме ли да не предполагаме, защото вашето ако баба ви беше мъжка, сега в момента този разговор щяхме ли да го водим? Господин Карадая, баба ми няма нищо общо с фактите. От 2014 до сега не се приема това предложение на ДПС. Четири пъти ви повтарям, че предположение няма да правя. Дайте да видим фактите, факта ще го коментирам. Така. Повторете въпроса си още 6 пъти, няма проблеми. Отговора е този. Дайте да видим фактите. Ще коментираме факти. Заповядайте. Политиците не е ли добре все пак и да анализират последствията от действията? Да, анализираме и аргументираме. Да. Нашите предложения ние ги аргументираме от трибуната на Народното събрание и вчера ги аргументирахме. Не знам дали ги видяхте, не знам дали ги чухте, но ги аргументирахме. А ще бъдете ли спокоен, че вота е честен, ако бъде приет законопроекта във вида, който БСП го предлага, без сканиращите устройства на ДПС? В първоначалния вариант на предложението на БСП, тези машини, на които машинациите днес ги виждаме, те са останали в първоначалния вариант. Тя ги има. Те предлагат модела от април месец. Хартия и машини. Което означава, че тези машини с тази технология на машинациите си остават. Остават ли машинациите възможни с хартиените бюлетини? И остават ли? Няма да правя предположение. Вчера посочих факти. А ще стане ли по-добре, когато се прибави и хартиеното гласуване към тези машини, на които вие не вярвате? Като приключи приемането на закона, ще видим какво ще бъде прието, защото има различни предложения. Има един вариант на ГЕРБ, има един вариант на БСП, има вариант на ДПС, има вариант на Демократична България. Има различни варианти. А иначе, ако наистина технологиите ви представляват интерес, да се съберем веднъж на едно семинарно, вие и аз, да заделим колкото време е необходимо, можем да говорим по всякакви въпроси и с всякакви предположения на тема избори. Сега в момента, ако говорим за промените в изборния кодекс, нека да стъпваме на фактите. Добре, т.е. вие ще ме обучите на какво в този семинар? Ако имате въпроси на всички въпроси, дори и на предположенията ще ви отговарям. Добре, господин Карадая, решението за протест лично решение ли и личен акт ли е? Да ви разбера въпроса. Не се разбираме. Не, да ви разбера въпроса. Решението за протест да ви кажа от моя гледна точка как изглежда. Ако има нужда да защитим Конституцията и демокрацията в България. Платили сме много висока цена, за да има демокрация в България. И тази лекция, ако ви е нужна, ще я прочетем. Онзи семинар, който ще ми организира? Не. Друг семинар. Това са различни. Добре. Различни теми. За демокрацията в България и за защита на демокрацията в България, ако е необходимо, ще призова всички отговорни български граждани и най-вече симпатизантите на ДПС на протест. Думите са важни. Да призовете
Разбирам, но вие казвате, ще изкараме да? минимум 20 души в защита на демокрацията. Не, 20 души. 20 хиляди. 20 души. Минимум 20 хиляди да. души ще изкараме в защита на демокрацията. Ако е необходимо. Ако изкараме, е необходимо. Как ги изкарвате? И аз очаквам не само 20 хиляди. Очаквам много повече от 20 хиляди, защото демокрацията е ценност. Демокрацията е ценност. Въпрос на дефиниция, какво разбираме под демокрация? Демокрацията е ценност. И когато губим демокрацията, губим всичко, губим устоите на държавата. А каква е дефиницията на изкарваме 20 хиляди? Губим държавността. Ако, дано да не се наложи, но ако се наложи, може и да го видим. Дефиницията на призива ще го видите. Без да ги изкарвате, да чуят призива ви. Призива е изкарване. Какво е? Вие какво разбирате? Физически да дойда да ви хвана от къщи за косата и да ви влача. Вие това ли разбирате за изкарване? Питам ви, вие какво разбирате, защото това е, което използвате като думи. Отговорих ви. Призива е достатъчен. Господин Карадая, да има правителство, ако се откажете от гледането на промените в изборния кодекс, предлагат Демократична България и Продължаваме промяната. Чухте ли ги? Как да звучи това? Да ви направя ли превод на въпроса? Да. Констатираните машинации с машинното гласуване и нарушаването на Конституцията на България ще оставим на една страна, за да може да угодим на прищевките на Продължаваме промяната от лошо към по-лошо и ДБ-тата, които нямат нищо общо с демокрацията, т.е. формата на десния болшевизъм да го наложим въпреки Конституцията на България, за да има някакво правителство. Аз това нещо не го споделям. Проблема е много голям. Десния болшевизъм за нарушаване на Конституцията един вид се опитвате да го представяте за нещо правилно, а онова, което е в защита на Конституцията на Република България, едва ли не е, че е нещо лошо. Няма такова нещо. И всеки един народен представител от Движението за права и свободи защитава Конституцията. Естествено. А къде е господин Певски и защо не я защитава сега в тези важни дни? Естествено. И в какво упреквате? Не го упреквам, питам. Виждам, че всички сте в зала. Да. Ние сме в зала, да. Следващия а вашият въпрос. Колега защо не е? И той си върши работата. Всеки си върши своята работа. По какъв начин ще защитаваме? Това си е наше право. Ние знаем как ще защитаваме. Ето, едни хора, които два дена са в истерия тук в Народното събрание и призовават за протести, за да се нарушава Конституцията на Република България, те са си избрали технологията. Истерия и призиви. Ние сме избрали другия подход. Ние сме избрали аргументите. Ние сме избрали нашия си подход. Те са различни подходи за правене на политика. Каква е ролята на вашия колега, господин Певски, във вашия подход? Много голяма. Така, следващия въпрос. Отговорете ми на този по-конкретно. Много е голямо. Той работи с избирателите. Той работи по ред законопроекти. Неговото име стои. Вие много добре знаете как работят. Когато е необходимо е тук, не всички 240 народни представители всеки ден са тук. Аз мисля, че господин Пеевски не нарушава правилата. А нарушителите на правилата вие изобличавате ли ги? Кои са нарушителите на правилата, господин Карадая? Кои са, кажете ми? Е, вчерашната истерия не е ли видяхте? И кои са в нея нарушителите? Господин Цонев наказа един от тях, после го върна в зала. Окей, разбрах. Не, разбрах ви. Аз получих отговор на моя въпрос. Не ми е необходимо много на мен. Аз бързо разбирам. Казахте в началото, че жанра не е драма. Говорихте за истерия. Какъв жанр е това, което гледаме в пленарната зала? Това е Народно събрание на Република България. Благодаря. Драмата в театъра. А ако има циркаджи и тук, нали, това си е техна работа. А като казвате театър, подсещате ме за госпожа Велислава Кръстева, която има казус и в театъра. Какъв е казуса? Казуса е протеста на Александър Морфов, Явор Гърдев, Захари Карабашлиев срещу това, че има човек силно политически ангажиран на ключова позиция в театъра. Добре, и аз нямам правото да работя в театъра.
след като изляза от политиката, какво трябва да направя? И вие ли искате да работите в театъра? Да ходя на Марс. Аз съм участвал в създаване на театър. Но какъв ви е упрека? Въпросът какъв ви е? Няма нужда да търсите упрек във всеки въпрос, господин Карадайъ. Да, ама ето, тук картината е пак същата. Има закони, има правила. Някой е решил да протестира, защото някой е депесар. Тоест, депесара няма правото на работа. И какво да прави депесара? На Марс ли ще го изселим? Господин Карадайъ... Какво ще ги правим тези 350 000 души, които гласуват за ДПС и с депесари? На Марс, на Юпитер? Какво да ги правим? Аз, доколкото знам, госпожа Кръстева не е в нарушение на законите там, а напротив, в изпълнение на законите. Но когато някой става министър в нарушение на Конституцията, аз не ги видях тези хора от театъра да протестират. Нито вас. Господин, и вас не ги видях да протестирате. Вие следите всеки един по един, протестираш ли? Когато се нарушава Конституцията, и Конституционният съд го казва, не аз, не аз. Вие как възприемате това видеоматериала, който предизвика този публичен скандал? Госпожа Велислава Кръстева заедно с почетния председател на ДПС, господин Ахмед Доган, в изборния ден. Кой е скандала? Пиара, човека, който е връзките с обществеността на Народния театър. Ама вие знаете ли с колко хора сме гласували всички ние? Обаче прави впечатление депесарина, и когато си депесарин е нещо лошо. Не, напротив, призовавам вашата медия. Ако има към който и депесар нещо лошо, да го каже с факти, но да внушава, че да си депесар е нещо лошо, не, напротив. Аз ви го казвам. Най-доброто нещо за последните 33 години в България се нарича Движение за права и свободи, създадено от доктор Ахмед Доган. И само какво решение, за да затворим тази тема, какво решение виждате в най-важната ни културна институция, свързана с сценичните изгоди? Спазването на закона, спазването на конституцията, спазването на правилата. Дали сцената да си тръгне големия режисьор и неговия екип? Аз не знам кои са критериите за измерване, дали вие сте по-голяма или аз. Ако става въпрос на ръст, аз съм 185, там няма да можете да се преборите в момента. Извинявайте, няма по-голям и по-малък човек. Човек е човек. Когато има едни правила, спазват се правила. А когато дайте се говори за ДПС... Дайте ви оценка за Александър Морфов. Каква да ми е оценката за Александър Морфов? Александър Морфов като творец е творец. Режисьор, жив и здрав да бъде. Но с политическата реакция аз не съм съгласен. Е как да съм съгласен? Вие да бъдете изгонено от някъде само за това, защото сте депесар. Не, да си депесар е гордост. Не е проблем. Благодаря ви за разговора, господин Карадайъ. И аз ви благодаря.